Здравейте! Казвам се Божидар Тилева и родом съм от България. Аз съм чистач. Избрах тази професия именно защото още като много мъничка аз обичах да подреждам своя дом и да държа чисто. А и всички знаем, че какво по-хубаво от това, ако успеем да превърнем нашето хоби в работа в бъдеще, от която да печелим и пари. Избрах Just Helpers, защото още в самото начало, когато правех своето проучване за компании и агенции, които предлагат точно този вид услуги, точно тази агенция се открои от абсолютно всичко и останали с многото и положителни отзиви. А годините просто минаха неусетно. Аз съм може би 4-та година вече в тази агенция и съм изключително щастлива от този факт. И най-хубавото е, че всеки може да изкарва точно толкова пари, отколкото има нужда и иска. Just Helpers също изключително много се съобразява и с нуждите на своите работници. Аз съм студент последна година и за мен беше изключително важно да имам достатъчно време да подготвям своите домашни и изпити. И всичко се получава страхотно. Надявам се след няколко години, разбира се, да бъда на по-горна позиция, защото според мен всеки човек трябва да се стреми винаги към по-високо и повече. И съответно да покоряваме нови и нови върхове. Много благодаря за отделеното време и хубав ден!